ли какво разминаване беше? Направо ти не е надял. Аз нямам сила там да стоя на първа на бата. Просто има един такова една траса. Как ще я го и тия тръг? Как да жудоме, не знаеш? Той не иска, ама то там... Каква скорост додох? Бейко, долу ли му хана на втора кола? Да, аз само на втората кола. Какво иска да го мажа на втора? Направо видя ли как на първата му обръща? Да подавай ма да лука. О, пидераси! Какво ли прави, брат? Да. Гани родари! Милене, добре, че не са надува супер с дрегия преди да тръгне. Байнар на мен те ми всяка неделя. Ти път. Аз годината напивам един път. Оле, то спуска, оня се качва. Ще стане цик тук. Асенчо, да помагам ли? Това как се прави? Браво! 250 нищо по-мазно. 250 по-мазно, Мари. Помни се сърди.